Здравейте, пичове, аз съм Нойс и да, това е втори епизод от нашето оцеляване. И да, като цяло между двата епизода направих доста неща и да, смятам да ви ги покажа. Както знаете, започнах новата си поредица. Вчера не бях качвал поради причината, че докато направя тези неща, те ми отнеха доста време и аз разчитам на качеството пред количеството. И затова тези епизоди ще се правят малко, как да ви кажа, ще се правят ще се правят по-малко. Няма да качвам всеки ден, просто когато имам време, защото не смятам през епизода всеки ден да качвам клип, където обирам фермите и говорим. Смятам да ви подготвям неща, които да ви предразполагат, с които да се забавляваме, а не просто да обираме фермите и да таковаме. И да си брънкаме глупости. Да, както виждате сме 31 левел. И да, нека започнем за този епизод. Не, всъщност нека първо ви покажа какво съм направил. Това е, как да кажа, пекарната. Добавих тук 3 честа, цветя, сидове и такива глупости. Отгоре на това, на пекарната, направих един enchanting table. Също няма enchanting table. Този епизод ще го направим. Добавих 3 честа, където ще слагам айтемите. Направих една ферма за животни, за кравки, понеже те ще са ни доста нужни, както за храна, така и за кожа. И да, нека ви покажа къщата. Добавих така едни реки подпорки, овцечета. Тук добавих едно бутонче, стълба и да, нека ви покажа как изглежда от всякъде. Ето така от тази страна, отпред да го видяхте, така е отзад. Като натиснете през напред влизате. Тук е така и да, нека влезнем вътре. Поставил съм едно бутонче така и да, ето го отвътре. Има две печки с трапдорчета. Добавих едни така подпорки, фенчета, малко светрение. Тук отдолу има един скрит чест, както и тук има един скрит чест, два честа. И да, нека като за начало ви покажа какво има всичките честове. Тези честове тук са stone, cobblestone, тези неща. Тук ще са дърта и тия глупости. Тук са дървените материали. И тук са вече по-важните така материалчета. Както виждате, имам доста диаманти. Покупах малко и да. Под моята къща има много равини. Има сигурно 3-4 равина, които са свързани, предполагам. Реглото. Отгоре имаме един чест за храна. Може би се чуете какво е това тук. Тук ще поставя две цветенца и един енвил, просто сега нямам толкова материали за да го направя. Също ги имам, обаче все пак ще ми отнеме доста време. Аз пък доста време, доста материали. Искам да се развие и тогава ще го поставя. И така, още взето това е обзавеждането отвътре. Да, тук са фермите. Направих една декоративна, аз тук не ги обирам. Просто декоративна. Нека преспим. И да, още взето това е къщичката, харесва ми как се получи. Тук ще има две сетенца, енвилче, може би един item frame тук. И да. Преминем към вторите неща, ето вижте, стегнах селото, добавих стопчета, оправих целият път. И да. Тук има ферми и други глупости, като цяло селото е доста голямо. И може би ще се наложи да премахна една-две къщи, за да имам повече място, но както и да е. Така. Защото това е цялото село. Ето тези две къщи имаше букшелфове. Също и в ето тази къща имаше букшелфове и така направих тези букшелфове. И да, общо взето това беше всичко, което съм правил между епизодите. Днешният епизод съм ви подготвил да направим една ферма за кокошки.
И да, след малко ще вземем. Като цяло забравих да ви покажа мината. Тя се намира в къщата. Ето тук се намира мината, нека слезем. Ето, слизаме. Не съм я правил красиво, просто слезнах да покопая малко. И всъщност сега ще ви покажа къде се намират всичките равини. Ако успя да ги намеря, да. Аз не съм ги експлорвал много. Да. В момента сме на 11 реал. Тук търся диаманти през два блока. Да, общо. И да, ето в този тунел, ако мога така да се изразя, намерих равин, който всъщност водеше до друг равин. Не знам точно къде беше, но няма значение. Някой друг път ще ви покажа, просто сега си нямам абсолютно никаква представа къде се намираше другите два равина, къде се намираха. Но определено друг епизод, може би ще ви покажа. Да, нека ви покажа и другите новости. Общо взето така се получи къщичката. Може да давате идеи за къщичката, ако искате още нещо да добавя. И да. Общо взето така това свърших между двата епизода. Точка. И да. Скрих мината под ето този кафен тейбъл. Масички и глупости. Ето, нека още един път ви я покажа. Ето така. Огледайте навсякъде, ако решите нещо да правите. Да, тук остава само да добавя две сетенца и тук един Невил. И не знам какво да направя на тази стена, може ли да дадете някаква идея. Да, нека продължим. Кравките вече ги показах. Ето тук, мисля, че... Да, ето тук е Sugarcane фермата. После смятам да пренеса в селото, но за сега ще я оставя тук. И да, след малко ще се залагаме за работа, като започнем да правим фермата за кокошки. Смятам да направя полуавтоматична. След малко ще разберете как се прави. И да. В момента сме 30 левел, може да енчантнем, но все още нямаме енчантинг. И да, общо взето. Ето тук ще оставя. Намерих малко тикви. Сега ще вземем малко уите, ще отидем да размножим кравите. Само ще да спра звукът, защото се чува ужасно. Предполагам няма да ви е приятно да чувате този звук. Доста са. Съжалявам, ако чувате шумото с мишката, обаче просто няма какво да направя. И да, това беше размножаването. И в ето този чест са материалите за чикен ферма. За фермата за кошки. И да, нека да започваме. Мисля, че са най-важните неща тук. Да, ето, тези неща ще са ни нужни. Никакъв редстоун. Да, нека щупим честа. И да я направим. За начало ще поставя ето така стълбите. После ще поставя честа. Над честа ще поставя един слаб. Също ще ги направя два. После ще ги махна. Нека ни приятни стълбите. После ще добавим ето така стълби. И ще махнем ето този слаб. Ще оставим само ето този. И върху този слаб
ще сложа един хопър. Не знам дали знаете, но през слаба, в смисъл, както знаете, когато сложите хопър и под него чест, нали така може да пренасят айтеми. Обаче когато сложите хопър и отдолу чест, слаб, айтемите пак ще преминават, защото е несолиден блок. Ако беше солиден нямаше да преминават, но понеже е несолиден, айтемите преминават. Да, така. Сега... Всъщност, не знам аз какво направих. Май го обърках. Изчакайте да видя, да помисля. Така, трябва да преминават. Някакъв проблем. Не, всъщност аз направих грешка. Трябва да поставим първо хопърът. Така, сега тук ще поставим стълбите. Ето така. Нека направим една стълба, за да се качваме по-бързо. И сега над този хопър ще поставим един слаб. И фактически когато когато кокошките снасят яйца, те ще бъдат поемани от ето този хопър и ще бъдат добавени в честа. И кажи речи, фермата е готова. И ето, фермата е готова. Само че ще ми трябват малко стълби. Виждате, не изисква кой знае какви материали. По-точно тази ферма не изисква почти никакви материали. Това съвсем спокойно може да си я направите на Survival или там къде си решите. Да. И сега ще поставим ето така по един слаб. Точно взето, ето, вече фермата ни е готова. Простичка, но ефективна. Остава ни само да спамнем кокошки. Но в момента нямам яйца и това няма как да се случи. Да, ето... Изчакайте малко. Ето това е фермата за кокошки. И да. Сега смятам да изпълним няколко ачивмента. За целта ще са ни нужни... В смисъл... В този епизод ще направим един недър портал. И да, мисля след като го направя да свършим епизода. За тези, които не знаят, може да вземете обсидиан само чрез недър портал. Аз пък само чрез диамантена кирка. Не може да взимате нито с златна, нито с айрон, а само с диамантена кирка може да вземете обсидиан. Да, нека слезнем додолу да намерим от някъде обсидиан. Така. Слизаме. Надявам се нещата, които съм се постарал да направя да ви харесат. Следващият епизод мисля да направя една готина къща по мой дизайн. Да, очаквате следващият епизод на Survival къща, може би. Как правя къща. И да. Сега трябва да си намерим лава. Но че не знам как стане това. Защото не виждам. Опа. Понеже съм без броня, няма много да му се бутам на тоя, за да не ме убие. Ето тук някъде трябва да има. Всъщност знаете ли, до мен има лава, но аз просто не съобразих и не видях. Ето тук
Ето така. Ще направим. И ето така ще застанем и ще изкопаем колкото е нужно обсидиан. Мисля, че ще ни е нужно 3 за Enchanting Table. Да, 3 за Enchanting и 12 за... И да, хора, отново сме тук. Изкопах нужният ни обсидиан, който е 13. И да, нека се качваме, че без това нямам храна. Сега ще направим Nether портала. Ще направим и Enchanting Table. Може би ще енчантнем. И смятам да приключваме епизода, за да не го правя прекалено дълъг. И да. Лягаме да спим. Играем на версия 1.7.10. Кажете в коментарите дали искате да играм на снапшоти или да играм на пълни версии, понеже при снапшотите се получават най-различни бъгове, но все пак вие решавате. Ако искате, ще играм на снапшоти. Нека вземем 4 каблстон. Трябва да си направим една запалка и запалкич. И да, къде да го сложа обаче този портал? Нямам си абсолютно никаква представа къде да го сложа. Трябва да е някъде близо до къщата. Не мисля да е тук. Ще го сложа ето тук. Така. И да, ето го порталът. Нека го запалим. Ето. Ето го. Сега нека да направим Enchanting Table. Но аз мисля, че добре как се прави. То за начало ще избия малко крави. Ще ни трябва кожа за книжки. Така. И сега ако познава просто как се правише, ще го научкам. Като за начало ще ни трябват книги, за това нека вземем Sugarcane. И да направим малко листя. Как се правиха? Как ли се правиха? Оф, излагация. Хора, явно нещо съм забравил как се правят книгите. Видим дали ще я научкам. Да, ето мисля, че така се правиха. Да, ой, да. Нека направим сега малко букшелфове. Също ще ни е нужен един букшелф. Нека отидем и го добавим. Ето така. Нека сега направим и Enchanting Table. Enchanting Table. Специално масата как се прави. Поставяме 3 обсидиан. 2 в края. Също ни е нужен 4 обсидиан. И да. Просто не знам къде ми е умът. Забравих, че се прави с 4.
а не с 3 и отново ще се наложи да слезнем в мината. Така е, който е несериозен в мен. Слизаме до мината. Съжалявам, че така се получи. Да играя така копа обсидиан, но просто явно не сметнах правилно. Аз мислех, че се прави с 3 обсидиана, то се прави с 4 и да. Общо взето малко гадно се получи. Защото сега пак се наложи да слизам в мината, обаче ще го изкопаваме набързо. Оп, взехме го. И отново се качваме. Да, взели сме го. Правим енчантен теблът. Може би ще енчантна тази кирка. Ще влезем в Nether порталът и ще спирам клипът, понеже ще стане доста голям. После доста трудно, доста време отнема да се редне и да се качи един клип. И така. Нека направим Enchanting Master. Така. 2 диаманта и една книга, ако не се лъжа. Да. Качваме се да енчантваме. Скажете едно число. Да, 6 е добре. Добре. Ще енчантваме на 6. Щом казваш. Значи 1, 2, 3, 4, 5, 6. И ще енчантвам. What the fuck, супер се получи. Доста добра кирка. Аз си оптъч едно. Ще може да си поправим диамантчетата и после с Fortune да си ги размножаваме, така да се каже. И да, доста добра кирка се получи. Смятам да оставя ето тук. Тези книги също. И да, нека влезна в Nether портал, за да видим на какво място сме. Само че нека изпечем ето тези пръжолки. Така. Тази храна ето тук. Така ще оставя. Пейпърът. И да, влизаме в порталът. Да не спаваме на хубаво място. И да, не е лошо мястото. Хубаво е, че сме на закрито. Да дадем някъде близо до нас да има Nether Fortress. Трябва да внимавам да не се запаря, понеже все още не съм си направил армор и до... И да, хора, отново сме тук. Изкопах нужният ни обсидиан, който е 13. И да, нека се качваме, че без той нямам храна. Сега ще направим Nether портала. Ще направим и Enchanting Table, може би ще енчантнем. И смятам да приключваме епизода, за да не го правя прекалено дълъг. И да. Дягаме да спим. Играем на версия 1.7.10. Кажете в коментарите дали искате да играм на снапшоти или да играм на пълни версии, понеже при снапшотите се получават най-различни бъгове, но все пак вие решавате. Ако искате, ще играм на снапшоти. Нека вземем 4 каблстоун. Трябва да си направим една запалка и запалкич. И да, къде да го сложа обаче този портал? Нямам си абсолютно никаква представа къде да го сложа. Трябва да е някъде близо до къщата. Не мисля да е тук.
Ще го сложа ето тук. Така. И да, ето го порталът. Нека го запалим. Ето. Ето го. Сега нека да направим Enchanting Table. Но аз мисля, че добре как се прави. Като за начало ще избия малко крави. Ще ни трябва кожа за книжки. Така. И сега ако познава просто как се правише, ще го научкам. Като за начало ще ни трябват книги, затова нека вземем Sugarcane. И да направим малко листя. Как се правиха? Как ли се правиха? Оф. Излагация. Хора, явно нещо съм забравил как се правят книгите. Видим дали ще научкам. Да, ето мисля, че така се правиха. Да, ой, да. Нека направим сега малко букшелфове. Също ще ни е нужен един букшелф. Нека отидем и го добавим. Ето така. Нека сега направим и Enchanting Table. Enchanting Table. Специално масата как се прави. Поставяме 3 обсидиан. 2 в края. Също ще ни е нужен 4 обсидиан. И да. Просто не знам къде ми е умът. Забравих, че се прави с 4, а не с 3 и отново ще се наложи да слезнем в мината. Така е, който е несериозен, като мен. Слизаме до мината. Съжалявам, че така се получи. Да играя така копа обсидиан, но просто явно не сметнах правилно. Аз мислех, че се прави с 3 обсидиана, то се прави с 4 и да. Общо взето малко гадно се получи. Защото сега пак се наложи да слизам в мината, обаче ще го изкопаваме набързо. Оп, взехме го. И отново се качваме. Да, взели сме го. Правим енчантен теблът. Може би ще енчантна тази кирка. Ще влезем в Nether порталът и ще спирам клипът, понеже ще стане доста голям. После е доста трудно, доста време отнема да се редне и да скачи един клип. И така. Нека направим Enchanting Master. Така. 2 диаманта и една книга, ако не се лъжа. Да. Качваме се да енчантваме. Кажете едно число. Да, 6 е добре. Добре. Ще енчантваме на 6. Щом казваш. Значи 1, 2, 3, 4, 5, 6. И ще енчантвам. What the fuck, супер се получи. Доста добра кирка. Си обтъчено. Ще може да си купаем диамантчета и после с Fortune да си ги размножаваме, така да се каже. И да, доста добра кирка се получи. Смятам да оставя ето тук. Тези книги също. И да, нека влезна в Nether портал, за да видим на какво място сме.
Само че нека изпечем ето тези пръжолки. Така. Тази храна ето тук. Така ще оставя. Пейпърът. И да, влизаме в порталът. Да не спадне на хубаво място. И да, не е лошо мястото. Хубаво е, че сме на закрито. Дано някъде близо до нас да има Nether Fortress. Трябва да внимавам да не се запаря, понеже все още не съм си направил армор